Здравейте отново с въпросите, които сте изпратили, скъпи приятели. Сега ще се спра на широката тема, която повдига Мартин Барбуков за разпределението на силите преди началото на новия сезон, но с по-конкретно влияние върху представянето на Ферари. Дали Ферари са блафирали по време на тестовете, дали наистина имаше несъответствие между данните, които имаше в CFD симулациите, въздушния тунел, ще бъде ли готова Б-версията? Очевидно е, че Ферари видимо постигнаха добри резултати по време на тестовете. Възможно ли е да наблюдаваме нещо подобно, което видяхме през 2009 година, но това, което видяхме през 2009 година, но вече с водеща роля на отбора на Ферари. Действително, това, което показа Ферари по време на тестовете преди началото на сезона, впечатли всички, защото Ферари постигнаха скорост, доста добра скорост и в една обиколка, и в дълги серии от обиколки. Бе видимо как връщат гъста на края на правите, за да намалят още малко темпото си, но в същото време търсеха максимално добро представяне в завоите в Барселона. Издръжливостта им бе много добра и като цяло, според Хамилтън, според много други експерти, всъщност те дори може би влизат в новия сезон с известно предимство спрямо Мерцедес. Дали е така, ще видим по време на първите 2-3 състезания, дори бих казал, защото Австралия никога не е представително трасе, на което да се види реалното съотношение на силите. Ако помните, миналата година Ферари бяха на съвсем малка дистанция от това да спечелят състезанието, ако не бяха допуснали стратегическа грешка. После съотношението на силите бе видимо в полза на Мерцедес в хода на сезона. Но факт е, че Ферари започват годината много по-добре, отколкото се очакваше. Факт е, че за първи път от много време онова, което изтече като информация през Лео Торини, през хора, които са близки до Скудерията, за несъответствие, примерно в работата на аеродинамичния тунел и на симулациите, които имаше на компютрите, всички тези неща не се оказаха съвсем коректни. Напротив, Ферари започна по един много добър начин. А това, което е забележително, е, че първата седмица на тестовете, те още не бяха интегрирали последните си нововведения в двигателя. Нещо, за което пишем в последния брой на нашето списание, в мартенския брой, преди началото на сезона, което би трябвало да даде още една допълнителна мощност на работата на двигателя. Естествено, риска да има повече проблеми също съществува, но ако Ферари успеят в задвижването да изпреварят Мерцедес с концепцията, която имат в аеродинамиката, нещата ще станат интересни. Използването на гумите ще бъде ключово значение в хода на шампионата, начина на работа с тях, загряването им, което е проблем, защото в крайна сметка те са с 25% по-широки, но Барселона пистата достигна максимум 22-23 градуса температура на асфалта. По време на годината, знаете, температурата на асфалта достига 40-50 градуса дори в някои състезания. Така че вече с конкретната настройка на самата писта, работата на автомобила, използването на конкретните компоненти ще реши развитието на всяко едно състезание. Но действително обнадеждаващо, че Ферари започва толкова силно, толкова спокойно. Да, имаха проблеми, но кой нямаше в крайна сметка проблеми тук-там с използването на задвижващата система. Може би най-откровен от всички беше Гюнтер Штайнер от Хаас. Едната от вечерите в Барселона той каза пред нас, че това, което Ферари са направили, е нещо изключително. И самия той каза, да, ние имахме два проблема в началото на тестовете, но и двата бяха софтуерни проблеми. Те не бяха свързани с нищо механично, с нищо от използването на електрониката като допълнителна компонента в общото задвижване на двигателя. Така че от него тръгна така добрата информация, че Ферари са много напред.
Сега, дали са толкова напред, колкото Браун през 2009 година, ми е трудно да отговоря, по-скоро не. При всички обстоятелства през 2009 година, когато колите на Рос Браун излезаха на пистите, просто смазаха останалите. То се виждаше, че те вървят по един феноменален начин, както и Мерцедес 2014 година. Аз няма да забравя, Росберг го гледах на първия завой на Херес. Той просто като по часовник вървеше. И сега темпото на Мерцедес е изключително добро. Мисля, че запазиха много от възможностите си, поне като скорост в една обиколка, неразкрити. И от тук насетне ще бъде наистина много интересно кой какво ще представи в Мелбърн, защото Мерцедес ще има един апгрейд аеродинамичен в Мелбърн. Ферари вероятно също ще имат промени. Ред Бул ги оставяме на страна. При тях наистина, както пише Мартин Бурбуков, тестовете винаги остават малко в сянка, но те са много по-силни в хода на състезанията. Така че това, което мога да кажа в заключение, дано наистина да е така, защото това ще означава един наистина интересен и хубав сезон. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.